предизвикателство, защото в България сме свикнали победите на нашите спортисти, а в моторните спортове те голяма степен зависят от техниката. Смело мога да кажа, че за първи път направихме проби в техника, с която се състезаваме. Благодарение на българския автомобил СИН, ние успяхме да вземем участие в кръговете от европейския шампионат и да преверим сили с всички, както видяхте, по-големи, световно известни и традиционно марки, които са свикнали да побеждават. Голямата изненада на българския автомобил наистина впечатли мотоспорт света като цяло. Почти няма вече някой, който да обича мотоспортовете и да не знае за автомобила си. И че този автомобил създателят е българин и е произведен в България до голяма степен. За което благодаря на Росен, че това е такъв. И смелостта да излезе на тази сцена. И макар, че наистина ни беше много тежко по отношение на пилоти, механици, изграждане на отбора като цяло, техниката, ние обаче пък имахме и много приятели в лицето на българския бизнес. Просто вече ги споменавам, аз не мога да пропусна Деси Попов, не мога да пропусна приятелите ни от Пристал, които традиционно са едни от най-голямите спонсори в автомобилния спорт и благодарение на тях и с тяхното име, и с тяхната марка са свързани много от нашите успехи. Така че благодаря за доверието на тези хора. Надявам се, че в бъдеще ще имаме шанс и възможности и ние да се отплатим с още по-добри резултати. Няма да се спира подобно, няма да ви отекчавам. Всички вие видяхте за каква битка ставаше дума по време на шампионата. Може би тук е мястото да отразим, че и още едно българско участие беше свързано с този шампионат. С няколко победи на Павел Мартеров вече доказахме и за българските състезатели, че имат възможности и че изобщо този спорт в България има бъдеще. С удоволствие бих да отговорили за ваши въпроси, ако имате нещо свързано с сезона, с автомобила. Автомобилите са изложени там, ще може всеки от вас да се снима, да седне, да разгледа близко. И се надявам, че чашата вино, която ще изпием заедно, ще ни приближи към коледните празници и към новия сезон, който го очакваме с още по-голяма скръп, защото в началото на годината на представянето ние ви казахме, не знаем къде отиваме, но сме готови за тази авантюра. Ще ви дадем отчет края на годината. Изпълнихме си обещанието, пред вас сме, за добро или лошо. Но мисля, че представянето ни беше достойно и заслужава оценката, която получи най-вече в световния спорт. Благодаря.